Здравейте! Искам да ви обърна внимание на един здравословен проблем, който все още не го има по учебниците медицински, но ще се появи. Значи деменцията, в България има сигурно над 100 000 човека, които се води, че са засегнати. Предполага се, че това са възрастни хора с Алцхаймер или просто с годините малко по малко си идва. Но проблема е, че в учебниците по медицина, с векове, така да го кажем, се предполага, че като си млад, като си стар, си стар. Нали? В съвременния живот обаче нервната система може при хората да бъде на ниво супер стимулиране с определени неща. Да речеме човек, който работи, сега модерните специалности на бюро с компютър, където той получава едни и същи стимулации всеки ден, които са много, но те са еднотипни. И мозъкът започва да се променя. Мозъкът почва да намаля част от свои структури, които не се използват. Тези структури преминават състояние на деменция. Затова се вижда и е ужасно неприятно хора, които са специалисти в нещо. Дори може да се каже политиците са прекалено добри политици, те стават само политици. Един бизнесмен или спортист или учен, той претърпява мозъчни увреждания. Проблем е, че това може да бъде и преди 30 години. По едно просто правило. Еднообразният живот може да доведе до деменция, която не е толкова страшна, като при тези годините над 60, но тя е неочаквана за самият човек и за хората около него. За какво ги говоря всички тия оплетени сложни неща, ще го обясня просто. Идва време за любов. Някой си харесва някой. Даде му този човек е бил еднотипен. Живял е еднообразно. Ама той много е учил, много неща е постигнал, дадено имало. 24 часа е денят, в който трябва и да спиш, и да учиш, и да работиш, или там той някак си е пропуснал някои неща. Идва време за любов. Ама той няма разбира. Или я гледа еднотипно, или я гледа в клише, или я гледа двоизмерно. И нещо не върви. Идва време за полуфакт. Или жените се разкачват като варени кокошки, или както беше казал един спортист за любовница, тенисистка, тя стои като разкачена жаба. Или не знаят какво стават, или телата им не могат да се отпуснат, не се увлажняват, не върват нещата. От мъжка гледна страна няма достатъчно ерекция, няма ентусиазъм, няма продължителност, няма страст, няма сила. Все едно, че трябва да се прави на сила това нещо. Все едно, че живота те задължава да го правиш. Все едно, че любовта е нещо, което трябва да отметнеш от конспекта. Това идва от тази ранна деменция, а тя идва, когато хората не са многообразни. Когато дори идва много често при богати хора и богати деца. Те живеят еднообразно и се възприемаме и ние си плащаме, за да живеем комфортно еднообразно. Другите ще го направят вместо нас. В следващия момент те преминават състояние на инвалидност. И след което спасението е един хубав кокаин да се сложи. Ама той не оправя всичко. Малумник с кокаин. Пак не става, пак сметката не излиза. И преди да съдите другите, преди да ги обвинявате, преди да плачете, преди да имате някакви големи очаквания, все пак тя малко по малко, така наречените червени флагове, могат да са степени на инвалидност в един човек. И в един момент трябва да приемете истината, че този човек няма как да го промените с един разговор, с една дума, да му пуснете песен или клип. Той първо трябва сам да види смисъл, да се промени, а той ще види този смисъл, като вижда смисъл в живота, като вижда смъртта си в някъде в далечина и иска като достигне тази смърт той да бъде на ниво. Той ако не го вижда това нещо, той ще живее като тапак или като тапачка ден за ден, независимо беден или богат. Благодаря ви.